Здравейте, приятели! Вие сте в моя канал и днес съм с моите приятелки Нени и Мари. Така, днес с техните колелета ще покажат и твоя лейборд. Да, и моя лейборд. Първо ще е Мари, с нейното колело тя ще покаже. Ето и колелото, само да го покажа. Тя ще покаже няколко трикчета или 4 трикчета, може и повече. И после Мели ще 3 или 4-5 трикчета, колкото и да е с нейното колело. Малко е на пода. Улала! Сега на Мария ми се видим, Мари, да измина, ако може. А това е лейборд. Сега ще покажем и нейния лейборд, защото и тя трябва да кара. Да. Ето го лейборд. Аз не мога да правя трикчета, затова ще покарам малко. Сега Мари ще покаже нейното колело. Добре. Ето само да видите. Тук Много колко готини красиво. надписи. Ето. И седалката жалко, че не може да я видите, но е много хубава. Само дето е намазала с синьо. Ето вижте, тия много ми харесват отстрани. Мене тези. Дай на мен. Да. Не знам дали сте видяли, чакайте да ви ги покажа. Ето ги. Така, Ето ангелчето. Сега първа ще бъда, защото моето ще бъде по-бързо или бавно. После Мари, после и... много бавно. Добре. Първо е Мари, после съм аз и после Мели. Така. Иди представи пред нея, ходи при нея. Мариам, искаш нещо да кажеш? Ами, да, какво? Първо ще карам ето така и ще правя някакви движения с ръката ми, после с другата, после ще карам без двете ръце и после само с изправена без един крак. И нека да започваме. Това е първото трикче. Това ще е второто трикче. Малко това не го владея. О, какви да е? Второ трик. Трето. Второ. Ту. Второто е. Браво! Уху! Чакай. И после долу Мелиса. После долу в коментарите напишете кой ще се справя по-добре. И палци нагоре. Или Мари. Това е третото и трикче. Я дай пак с главата. И нека да покажа четвъртото ми трикче. А третото къде си замина? Отлетя ли? Аз го направих. Ние снимахме ли? Да. Така че това е четвъртото. Четвъртото ми трикче. Четвъртото ми трикче е да карам с затворени очи. Не знам къде ще се блъсна. Като един биш приятел. Стивън се блъсна в една мрежа. Така. След като си мислеше, че ще преминем, беше ужасно блъскането. Така, тя ще се жертва за вас. Да, изправим камерата. Това е кинометропол, ето. Кинометропол. Ето, започвам. Сега ще покажа мънички. Вижте тия затворени си очите. И нека да спре сега, защото ще се обласне. Я дай пак да ти видим очите. Да, Мелиса. Напротив ти си. Не съм аз. Сега, Мели. Извинете, стана мъничка катастрофичка.
Така, аз ще снимам Мели, докато карам. Добре. Ти, Мели. Само да си взема Улала! Така, само да си спра. Ой, уху! Чакай, че ще падна. Ето ми го вейвборда, ето ми новите обувки. Така, Мели, ти колко трикчета ще направиш? Добре, това е първото трикче и тя. И то какво ще бъде, Мели? Сега да ме справя на колена и лесното. Добре. Аз се снимам. Добре, Мари. Това е първото още. Хайде, сега мисля, че ще е третото. А второто? Второто ми ще бъде каране без нито един крак. Нито един. Да, помнете го. Нито един. Тарарарам. Аз хода по Марио. Я го покажи още един път, но по-бавно, моля те. Браво! И после долу в коментарите ми се справя по-добре. Много хубаво, че се виждат колелцата как светят. Ето и пак. Елате ми покажа следващата. Това кое трик ще е, Мели? Третото. Не мога. Едно. Сега ще карам с затвори очи, само да обърна. И това е четвъртото трикче. Това е четвъртото. Ето. Вижте, бе! И това ще е последното. Леко, леко, леко. Да намерим спирачки. Да. Леко, че ще се блъсне. Ето да и видим хубаво очите. Ето така. И нека да посрещнем нашата кралица. Кари! Мерси, Мариам. Така, сега ти кара ли с затворени очи? Да. Браво, сега аз ще карам и няма да правя за жалост какви трикчета, защото може принципно само едно, но аз не съм го владяла. И то е да се вдигне някой човек ето така пред мен. Както ето тук на картинката. Да. Ма това, то е с скейтборд. Не, вейборд е сигурно, защото както и да е. Да. Аз ще карам, ще направя една обиколка. Не се ядосвай, че не те снимам. Просто исках да покажа уейвборда. Добре. Хората са го видяли още от началото. Чакай, че ти снимам задница. Ама моята Дай е по... на уейвборда. Сега ще карам. Мариам трябва да... Така. Кари не прави чак една обиколка. И аз не мога ти оцеля. Хаштаг, палче нагоре. Хаштаг, абонирайте се на моя канал. Няма да прави само... И уейвбордите са около 112 лева. И повече са. Но по-открито. И може... Моят уейвборд. Откъде е? Той е от Унгария, баща ми го е донесъл. И сега ще кажем чао. Абонирайте се за моя канал и дайте палче нагоре. Чао!